24-то издание на аграрното изложение «Селското стопанство и всичко за него» беше открито официално днес. Церемонията по традиция започна с изпълнение на представителна група на детската фолклорна студия при ансамбъл Добруджа. На нея присъстваха народните представители Румен Иванов и Живко Мартинов и началникът на кабинета на аграрния министър Любен Татарски. Кметът на Добрич Йордан Йорданов заяви, че изложението е мястото, където се създават контакти за развитие на региона. Нека да не забравяме, че Добрич и област Добрич е житницата на България. Но още по-важното е, че през тези години в традиция се превърнаха и технологиите, и иновациите. Но през последните години стана изключително важно да се създават нови контакти. Точно това е вашето място тук и нашето, да създадем нови контакти, да успеем да развием нашия район, нашия град, нашата област. През годините знаете, че селското стопанство и всичко за него е имало един дом. Този дом е град Добрич. Но аз като кмет съм заявил неведнъж позицията и сега я заявявам, че този дом трябва да има и точен адрес. Йорданов обеща, че усилията на местната администрация ще бъдат насочени към намиране на постоянно място за изложението. Областният управител Детелина Николова припомни, че панаирът в Добрич е неизменна част от историята на града. Вярвам, че представените тук нови технологии, машини, съоръжения за селското стопанство, както и експонираните постижения в земеделието, ще удовлетворят изискванията на клиентите. В последните години сме свидетели на динамика в отрасъла. В Добруджа вече на част от площите се отглеждат маслодайни култури, което говори за гъвкавост и мобилност в пазарния дял. Красноречив е фактът, че тази година Добрички панир отделя специално внимание и на сектор животновъдство. Панаирът за селскостопанска техника, инвентар, семена и препарати тази година е разположен на изхода на Добрич, за Варна. Официалните гости на изложението отделиха специално внимание на представените породисти животни, английска чистокръвна порода коне, млекодайни крави, овца и кози. Най-атрактивни, особено за малките посетители, са декоративните птици и зайци. Насладете се на добра храна със здравословното меню на гостилница Стария Добрич. Фалафели с 9 подправки само за 6,40, ориз басмати с пресни зеленчуци само за 5,80, салатата боле и пърлинка от пресен лимец. Опитайте нудъл с пресни гъби и солено ласи, а за десерт сурови бомбони от форми и лиятки. Всички продукти се приготвят от свежи плодове, като при термичната обработка се използва масло кхи или зехтин и се подправят с хималайска сол. Хранете се здравословно в автентичната обстановка на Стария град. Гостилница Стария Добрич, добрата кухня.